Чакай, чакай. Не, не се ти смърдаш. Нека, снимате се мърдаш. Снимате се мърдаш. Айде. Ура, го майка да се купа, кей, го майка. Три, четири, сега. Ай, да, е сега много поставя. Добре, да е лепо, лепо, лепо. Бъдни сечни. Айго. Снима, е! Какво педер! Дай мене! Ной ме! Ной ме! Не правим ме три дана!